Е, 28 години чакам да изсвиря този сигнал. Айде, мишки на плаца, къде сте, уроди мръсни? Всички в пълнобойно снаряжение. Ама, Булка, къде ти е автомата на тебе? Ами нали ги върнахме за скрап? Обичи се, направих обувки, си взех. А къде е най-добрият ни боец? Бинокъл. Бинокъл! Деса! Къде си, мършодолна? Бинокъл, стига, аз съм, бе! Стига си стрелял, насрах се! Тромпи, ти ли си, бе? Не ме ли позна, бе, батко? Къв землък направих. Що тъй стана? Гьорав, успокои ли се? Не, свършиха ми патроните. Чули? Тихо, старшина Милев се събуди. Ходим се строяваме. Ай, чули. Идваме, бе! Ръта! Рис! Ръта! Не! Що пише? Ръта! Ръта! Начвеща полковника! Тъпно! Шест! Свободно! Старшина Милев, впечатлен съм. Слушай, Република България! Хубаво служиш, ма и аз не знам за какво служиш. Милев, господа, призовани сте от най-високо ниво, от партньорите ни от САЩ, НАТО, Европейския съюз и мълчаливото съгласие на Русия. Единствено не е ясно още позицията на Северна Корея и Тополи. София тъне в разруха, господа. Криза, безпаричие, опадък на морал и ценностна система. София е изтъкана от наркотици, секс, цици, силикони, екстейшъни. Дори направиха фестивал на хетеросексуалните. И най-вероятно за поредна Коледа ще има концерт на Веселин Маринов. Господа, точно за това съм тук. Поради горе описаната обстановка. Ние сме хората, които трябва да защитим последния бастион на разума. Самотния остров на интелигенцията и оазиса на културата, възпитанието, духовното развитие. Мястото, където целомъдрието е пуснало дълбоки корени, господа. Разбрахте ли? Още, момчета, на ваш език да ви го кажа, майката си е бало. Общо взето, целият наличен състав, който сте останали, товарим се и отиваме в Студентски град. Господин полковник, ще защитим честта на Студентски град. В Студентски град харесват мъже в униформа. Кой, мъжете ли? Студентките, бре. Тромпет, пали колата. Слушам, господин полковник. На какво замири са? Колата... Колата! Колата гори! Ето запали я. Господа тюфлеци, поради стеклите са обстоятелства, тръгваме пеша. Очаквано пристигане 10 ноември, Студентски град, клуб Конте. Да запалим Студентски град, като колата